Здравейте! Разбрахте ли, че в Александър вече продават 3D очички с мигли и без мигли? Просто съм много щастлива и вече направих своята поръчка. Ще ви покажа тези най-големите, защото се виждат най-добре. Пристигат с найлончета, за да не се драскат, когато са повече. Преди да сложите очето, може да не бързате да го отлепвате, защото като го натискате, може да се надере. Но аз в момента го махнах, за да ви го покажа. Това е цвета. Той може да е син, розов, има доста голямо разнообразие. Зелен, жълт, какъвто си пожелаете. Ето така. Слагаме. После може да изберете дали да има мигли самото ученце. То се слага ето така. След това е ред на тапата. След като мушните 3D очето в играчката, е ред на самата тапа, която се слага последна. Но понеже така е много трудно да се затвори, затваряш само до първото зъбче и повече не може. Трябва да намерите клещи или инструмент, който използвам аз. Казва се трещотка, моя мъж го подари. Малко е да, разглобява се, но на мен ми върши страхотна работа, защото е под прав ъгъл и мога да го натисна преспокойно ето така. Слагам очето в играчката и натискам с трещотката ето така. Докато изтрака, като долу винаги под играчката си поставям нещо меко, за да не се надере самото ученце. А също така става и с клещи, но трябва да сложите хавия и с клещите ето така штрак и готово. Това поне е сигурен вариант, че няма да се измъкнат, когато децата ги дърпат. Нали, никога не давам 100%, защото днешните деца са много изобретателни. Има различни размери, различни цветове, така че побързайте и поръчайте. Сега ще ви ги покажа на слънцето. Прекрасни десетия, те са ми любими.